Така, здравейте хора, аз съм Анимус, тук с мен е Доктор Зум. Сега Да. чакам Build Battle с някакъв як пич, да. И така сега ме чувате много по-добре, защото миналия клип, моя микрофон не го бях такова в OBS-ето. Да. И чакаме в момента, как гледам си почакаме. След 20 секунди почваме, ще бъдем едно в едно стоя. И ще видим какво трябва да се строи. Аз ще мисля, че е нещо като по-дълъг клип, защото ще има някои такива изиграни игри и Fast Build, предполагам. О, аз се филма. Трима. Окей. Ще строим мишка. И сега да се чуя дали мишка от компютър или такава мишка, каква е истинска. Се чудя. Явно ще се почудя, чай трябва какво ще направим. Ами, ще се първо да направя мишка, так какво да стане. Ще е голям фейл, ако филмиш. Или ще напиша мишка с букви. Не. Ще направя мишка, ама няма да стане хубава. Еми, код такова. Трима сме. Много тъпо, защото другите играем. И сега моето такова разширено го направих. Каква мишка само? Каква мишка? Прилича ли ви това на мишка? Не го виждам. Аре как? Hits. Инфо не, какви сте е? Защо не мога такова глави? Окей, не мога. Те бяха главите. Бахтято. Да ти мутото. Няма ми стигне място и време и просто фейлвам. Том се трябваше да вчерам по очите. Готова ми е мишката. Аре, аз нуто ще направя. Жалкото подобие на мишка. Ора, моето ще е много зле. Аз просто ви казвам. Как по-различаем други, какво ще правят? Като гледам на тоя, няма моето да е най-зле. Тук ще сложа... Какво да сложа? Колко време ти остана тебе? 1 минута, точно. 2 минути и 43. Такова изчакай, докато Да. да я почнем заедно. Ще изчакам. Ще го напиша даже. Защо почнем така и аз също? Кой бе? Не. За буквите. Така ще бъде. Хора, много съжалявам. Аз фейлнах. Но поне нещо да направим сега. Да не останем без стройка. Имаме 35 секунди. Фак. Не. Аз това го направих. Гатишето. Ще сложим така въглите. Да я кажа. Аз така ще го направя, защото няма как иначе. Да, хора, времето. Като така ще дойдем. Да направя с друг цвят ли как? Батман, бахти батманите, хора. Това ще гласувам. Ще бъда с камък. Така ще. Мишка. На брат ми, Батмана. Ще му дам уникално. Ще стане ми е брат. Искат мишка. Ето и мишка. Как беше сега? Хоп.
Това е... Става, айде става. Две мишки, букви мишка. Аз сме. Стана една мишка от компютър. Аз съм готов. Крис Нига. Един Крис Нига. Ами сега, какво кажа? Ще му кажа става. Ето... Ох, на това много зле. Това... Какво такова? Еми грозно. То след 15 секунди свършваме. 3 човека сме, т.е. 2, ония левна. И съм сигурен, че аз ще победя. Сега ето ма и мене, дет съм ги написал. И ще изчакай, не да почнеш още. 5 секунди изчакай. Да. Окей, първото е моето. И уинър е топич. Първия. Вече много лагно. Сега ще ще ми даде, че е много грозно. Съжалявам хора много. И аз дам неговото, че е много грозно. И сега ще изчакаме. Вижте какво е зле неговото Аз ще го вия в клипа. Аз нарочно давам мега грозно, защото той даде на мене мега грозно. Иска той да победи. Ма няма му дам. И той победи. Защо? О, не, чай. Нямаш смисъл този клип. Тоест не този клип, този рунд. И това цялото. Просто нямаш никакъв смисъл. Сега да влизаме ли? Влизай. Влизам, аре, влизай. Окей, вътре съм и те виждам даже. Много хора бе, 8 човека. Така, не знам колко ще дълга този клип. Сега 7 минути. Почваме, темата е Динозавър. динозавър. Ох, стига е. Как сега го направя динозавъра? Ами, аз ще го направя по някакъв тъп начин. Ами, зъбите какви да му са? Те ще ги направя бели, Какъв цвят да бъде динозавъра? зелен. Да, ама и това цялото чай. Малко така. Гледайте само моето изобретение. Тъпо ще стане. Не Краче. знам. Правим му крачката. То ще е зелена. Ти Сега тъп. ще направя. Сик сега ще го направя. Аз пък не. Мгм. Чай го Аз първо опашка. много голямо ще стане. Ай се това фаз билд. Не се знам. Така. Може. Само стоим опашка. Така, миналия клип, който го направихме, дето аз звуча като някакъв, не знам къв. Този клип е за новаци, нубове, така да е начинаещи на Майнкрафт. Не, че вече има такива. Не вярвам вече да има такива хора. Освен тия, които гледат клипа. Не тапс. Сега го направя. Нали викаш, че знаеш, аз моето нещо по-грозно направи. 3 минути. Че опашката да го направим. Ти главата направи ли? Не, То и аз. динозаврите имаха опашки, нали? Ама не бах такъв въпрос. Човек, забравил съм всичко. Е така. Нещо такова. Ако място на динозавър, Ти да видиш моето. дайте един лайк. Ако ви място на динозавър. Аз с главата не съм направил. Не, така да бъде изправено. А ти динозавъра, човек. Трябва да направим и зъби. Тук трябва още едно. Това ще му са зъбите, хора.
Как е 2 минути, бе? Но... Викаш много бързо минават. Ам, Еми сега такова е. Как си отворил голямата уста? Тук ще му сложа лицето. Очички. Не съм очички. Уста. просто моето стана много зле. И моето. Кой ти, ако го видиш. Само слагаме зъби, хора. Как ще направиш устата, бе? Ами аз не знам, ти ще го видиш моето. Като той беше изправен на крака, имаше някакви такива малки ръце. О, Ей, такива ръце ще сложим. и аз сложа някакви ръце. Малки. Главата ще сложим тук ни уши. И защото има 30 секунди. Кво? Такова. Зикаш? Да, базикам съм. Базикам-то, не знаеш ли? Какво това е, бати времето? Сега езика да го направим. Хора, фейлнах. Да Правя бяло. Нещо като зъби или уста или не знам какво е това. Каквото искате го наричайте. Ама бе, тък му. И аз тако. Еми да. Моя не е готов, много грозни места. Какво това е? Ще дам грозно хищник като динозавър. Аз така. Мой не е много хубаво. Аз ще ти дам много хубаво. Много хубаво. Не Защо? знам, ама... Не се, тук трябваше да си го запълвам, аз... Това какво е? What the fuck? И моето беше по-хубаво това, мога ви кажа. Става. Това динозавър ли е? ОМГ. Много грозно. Сега е на брат ми. Неговото е хубаво. Аз ще му дам уникално това. И аз много е хубаво. Вау. И устата вътре. Какво това малко? Това като куче. Е, добли. Не. Това като... Като... Като картоф. Абе, си замълчам. Крис Нига. Това още е по-тъпо. Маха... Грозно е. Много тъпи ги правят. Това е много тъпо. Твоето. моето. Ей. Твоето е яко. Така ли? Че виж колко... Може и ти или брати. Ма що има един крак, бе? Така е. Ей, победи. Победих, хора. Супер. Макар че на брати беше по-хубаво. Ама... Окей, Без, искаш ли фаст билд? без комплименти. Окей, fast builds. Ай, Окей, сега... само, ще е да кажа, по-дълъг клип. само да кажа на брат ми къде да влиза. Ай, че има 30 секунди. 5 играча. 4. Soulplex сервера. Ще има линк. Отдолу. Така да е от The Flyboys, не от моя канал. Защото... Не е ли с чер? Да, може и с жълто. С жълто почваше. И аз ще дойда в Fast Build. 5 човека. Ей, аз ние ще направим игра. Докато вас.
Ще изчакам. Ако съберем 8 играча. Да сега какво прави? Почваме 9, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. О, аре, аз съм отстранен. А, не. Може да не съм аз. Yes! Вик е 15-15. Окей, сега ще видим кой ще стане. Ама ти гледаш ли? Знамето на Германия. О, съм паузирал. Да, хора. Тук съм. Жълто, червено. Трябва да построя ред ВС. Това ред ВС било много трудно, бе. Знамето на Германия, много яко. Аз съм готов. Това е много изи, бе. Пак аз не съм. Не вярвам аз да съм отпаднал. Нали снимам? Аз гледам другите какво правят. Ами да, аз нищо не направих. Сега ще им кой ще... Его там първия. Его е той. Съжалявам, хора. Оня първия. Айде, готов. Yes! Брат ми е отстранен. Следващото какво? Трос Хамър. Хорс Хамър. 3. Това не са много силно, дали ще мога? 3-5. Това го забравих докато. 3 ли бяха или по 2? Добре, колко се качваше, бе? Не. Аз съм... Какво трябваше след това да се прави? Не баш толкова. Не се качваше толкова. Ами Аз аз... забравих какво трябва да се прави. Кот такова. Аре, аз съм отстранен. И аз съм отстранен. Айде, киде. Чакай. Сега ще... Отиде, мен ма няма. О, 68 перес. Може и да не съм аз отстранен. Не съм аз отстранен. И аз не съм. Оня. Добре. Yes. Ментол. Следващото какво е това, бе? Холти бринг. Холтайм бринг. Какво е? Тъпо. Опа, не тук, бе. Опа. Не трябва ли да бъде... Аз съм готов. Зле... Аз съм. И аз съм, да. Аз съм много зле и става моето. И аз съм, да. Да. Аре, готов съм. Отстранен съм. И аз съм отстранен. Да, хора, просто... Ще има още една игра. Съжалявам, много хора стигнах до полуфиналите. Сега нека ги гледаме как. Аз си някакво и гледам. Аре, Левка, идвай. Чай, искам да видя кой ще победи. Амаре вече сега като почнем. Чай сега. Искам да видя само. Да и почва. Не мога не да и почва. Ливни. Не мога. То трябва лоби. Че искам само да видя кой ще победи. Окей, кажи като таковаш. Фак. Че много добре се правят. Добре се справят. Спонжбоб. Окей, кажи като излезнете. Окей. То почти сме готови. То само трябва да построят спонжбоб. Кой е по-добре си?
Соуплекс лобито. О, нарай тоя. И хора, Името му е Соуплекс БГ. Демон 2005 печели играта. Аз съм на трето място и Аре, пас билд. Влизай. То съм автоматично влезнал. Добре. Той е Ама, брат. ме ми дай, че съм един човек. Не ми дава Демон 2005 и мене. И One Pro. И ти, и брат ми. Вътре съм. Чаята намерите. Къде е хейт? Ема. А това е брати, окей. Не дей да пипаш нищо от тия. Ето му мене хора с най-газарския скин от тук. Аз от една година си стоя с този слендер на СБС. Искаш ли да снимаме на Слендър? Как грем? Че от тази игра. Да, бе, може, ама много скучно. Помня, И никога не можем да я превъртим. Почваме след 8, 7, 6, 6, 5, аре, 4 дивена, хайде. 3, 2. Че ние събрахме точно. И сега ще им фърстрим. Чакай ти, къде си си е в ония гъл? Па брат ти е до мене. Аз те виждам. Точно пред мене си. Ох, това ли бе? Сега Тук е много. да, бе, ти отли си. Аз тук фейлвам. Или беше обратното? Фак. Не, това не беше ли така? Аз май се сетих как се прави. Първия изгубил сам аз. Откъде знаеш? Аре. Първия изгубил сам аз, всяка. Да, бе, може да съм аз. Ти гледай. Аз съм, от всяка аз съм. Какво си направил, бе? Нищо. О, аз 74 презент. Ти ли си това? Не. И One Pro. Добре, хубаво, сме ние. Найс. Ендър кристал. Майко, това е много трудно. Първо обсидиан трябва да сложи. Обсидиана първо. Да. То ще стигне ли обсидиан? То точно е да. Да, ще стигне. Опа. И сега. Хора, тук фейлнах. Диамант. Аз май съм почти готов. Не е точно така. Аз така ще... не, има още. Чакай, не. Да. Не съм готов. И аз. Ама няма съм, аз изгубя. То ще изгубеля. Аз. Не. То до мен не си ти. То до мен ще е. Го. Как ти. Останахме аз ти и брат ти, така ли? Да. Това ще е много брутално. Сега нещо изи. Това дето така и не го направих хубаво. 3. Окей. Аз го забравих. Какво справи? Аз си го знам. Още от миналата игра. Дете играх сам. Аре, 20 секунди има. Аз съм почти готов. Да, то ти си го запомнил. Готов съм. Брат ти ма е изгубил. Брат ти е изгубил. Не се знае. Ти или той? Май ще е той. Аз съм. Сега ще им. Няма съм аз, от сега казвам. Аз съм. Бас даун. 70... Брат ми е. Его. Бой, аз също тебе. Сега Нещо ще- изи да го построим. Дано. Това ли бе? Ама и това не е много гадно. Тоест не е много лесно.
това, забравя как беше. Аз допълня. Ти си. Що? Защото аз съм забравил всичко. Забравя ли го? Това нещо такова беше. Още едно на тука. Какво стана, бе? Не ми е грешно. Какво стана? Ти готов ли си? Не. Времето свърши. Аз съм. Не. Сега ще. О, печеля. Добре, бе, добре. Добре, печелиш, браво. Пак. Добре играл. Уинър. Аре пак. То ние сме си в това лобито. Нищо не виждам никой. Нищо, че виждам всеки. Дава ли ти, че съм в лобито? Да. Да. Окей. Хора, по-дълъг клипше. Пак аз, ти, брат ми, Иван. 30-минутен клипше. Вау. Скоро може да има аз може стрим. би това ще е последния фаст билдър. За мен ще е последния, за тебе не знам. Когато си го качиш, защото ти трябва да го преработи урока, трябва какво иска то. Събрахме се 7 човека. Какъв е това кодо? Какво трябва да стрим? Сега ще им. И дано е нещо лесно. Това ли пак, бе? Това. Сега килима да не объркам, защото ми път. Мен дървото. Дървото изи. Ти много се прецака с този килим. Да. Не! Така. Ма се бърках. Мисля, че брат ще е най-зле. Аз го направих, не знам за вас. Аз го направих, ама не е много добре. Точно, абсолютно точно ми е. Но ще го изяде брат ти. Защото всеки има килим без него. Честито. Окей. Те обувките. Значи бяло, синьо, бяло, червено, бяло. Окей. Бяло, синьо, бяло, червено. Бяло, синьо, бяло. Ама аз ще се направя другите. Аз обърках това. Аз за сега нищо не съм бъркал. Как беше бяло? Синьо, бяло, червено. Кога стана? Не. Аз съм. Тъпото, то никой не го е построил. Аз съм. Един го е построил. 69. 69. Илан Про, то до мене. 69, по-моему. Ти колко изкара? Не знам. Това най-го мразя. 2, 3, 4. Най ли го мразиш? 3 ли трябваха? Да. Аз греших. Аз няма да мога. О, мага. Да, поне дупката си запълна. Някои са готови. Аз съм най-зле. Като гледам.
То ти си А, не, ти си умрял. А, Не си. ма, ме ме отстраниха. Останах аз и още двама. Значи, 100 дърво, тук друго. Това е много лесно. А, Аре, спечели ти. какво пропускам? Имам още листа. И отдолу ли трябва, е? 5. Не, имаш още. Трябваш Не да... знам. Тук цветя трябваш да сложиш. Час сложих. Добро. Дървата май не ми са много правилно. О, аз ли съм, бе? Да. Останаха Dark PvP Master It и Ник 11. 3 земни то клип ще е бая дълъг, хора. Ама... На мен това ще ми е последното. И на мене аз няма повече. 30 минути бая. Какво трябваше да сторят? Какво прави? Това ти ли си? Пияно ли е това? Не знам. Рип. Знам кой ще победи. Не. Е тоя. То не си беше довършил тези двете. Как това е? Това виж не си е довършил тези двете. Значи той изобщо не ги е почвал. Да. И така, хора, това беше от клипа. Аз бях Мусък, с мен беше доктор Зум и чао.